Аз съм 10-кратен национален шампион на България. Представяне на България на световният коктейл конкурс в град София с 113 точки Васил Колев. Мисля, че все още имам медали за взимане, дай Боже да са златни. Това е част от магията, която ми е завладяла и заради която участвам и продължавам да участвам. Аз съм музикант по образование. Мисля, че да си музикант трябва да си човек на изкуството, за да си барман също трябва да си човек на изкуството, така че двете професии са много близки и мисля, че това ми помага. След толкова години зад бара, аз на първо място продължавам да изучавам класическите коктейли, които са направени много преди аз да стана барман и следя тенденциите. Случвало ми се да правя коктейл, който е с уиски и да заместя уискито с ракия. Получава се абсолютно добър заместител и ракията, нашата ракия. Тайната съставка на моите коктейли е добрия баланс и добрия букет от аромати. България е домакин на световното първенство за бармани. В резултат на труда ни от 2003 година до сега имахме начертана програма, която трябваше да ни изведе точно до тази точка. Трябва да бъдем много щастливи, че успяхме с невероятен труд и успехи да съберем целия свят в България.